Здравейте, приятели! Добре дошли в първи епизод на Кефал Студио. Часът е 7 сутринта. Намираме се в околността на град Петрич. Днес ще тестваме DJI Avata 2. Ще направим първия си полет, да видим как ще се представи дрончето, колко лесно се лети с FPV дрон. Това е вид състезателен дрон за тези, които не знаят. Ето и част от разопаковането на дрона. Както виждате, времето е уникално, точно като за летене. Вчера беше много дъждовно и все още е леко влажно, обаче е доста студено като за пролетно време, но нищо, няма да се предаваме. Сега да преминем към подготовката за летене. Флип. Уоу! Уоу! Какво беше това, бе? Много яко. Често казано, малко се притеснявам да го хвана този дрон и се надявам... О, излезе и вятърче. Аре бе, вятър, спри. Дай направим завет на дрона, е така. О, боже, това беше много страшно. Сега следва ред на другия контролер. Това тук е другия контролер. Така изглежда от всички страни. Тук са... Те копчета, често казвам, не знам за какво са стрелките. А тук са режимите и RT и H. Тук е за записване. Стандартен контролер. Но от стандартното по-хубаво няма. Така че хайде да полетим и с него. Защо не тръгваш, бе? Айде! Ма той не иска да запали, бе. Може би трябва да литна в спорт мод. Добре, добре. Разбихме се. Къде падна, бе, господине?
Окосихме малко ливадата. За щастие всичко изглежда добре. Като нов какво да ви кажа?